Венецуелският опозиционер Хуан Гуайдо призова за нови антиправителствени протести. В неделя вечерта самопровъзгласилият се за президент на страната Гуайдо се обърна към венецуелците с призив да участват в демонстрации, планирани за сряда и събота. Гуайдо направи изявлението си в видео, публикувано в социалната мрежа Twitter. Той заяви, че демонстрацията в сряда ще започне на обяд и цели народът да получи подкрепата на армията в страната. Вторият протест ще бъде в събота. Той ще бъде голям международен митинг с подкрепата на Европейския съюз. В събота изтича даденият от Европейския съюз на Николас Мадуро срок за свикване на нови избори. Мадуро категорично отхвърли ултиматума, поставен от европейските държави. Въпреки това, Гуайдо заяви, че е готов на преговори с Мадуро. В събота той се опита да привлече подкрепата на армията. Той публикува одобрен от парламента закон за амнистия на всички военни, които се присъединят към неговото движение. Заедно с това отново настоя за преходно правителство и насрочване на нови избори. Преходът на властта е отговор на недоволството на военните служители, отговор на искането за помирение и амнистия. Ние предлагаме не само гаранции и амнистия, можем да окажем хуманитарна помощ и да решим проблемите на народа, защото хората са в центъра на нашата политика. Междувременно Съединените щати предупредиха, че ще има ответен отговор в случай на заплахи срещу американски дипломати и представители на опозицията във Венецуела. Ще бъде отговорено на всяка проява на насилие и сплашване, уточни националният съветник на американския президент по въпросите на сигурността Джон Болтън. Правителството на президента Тръмп заяви, че е признало съюзника на Гуайдо, Карлос Алфредо Векио, за шарже дафер на Венецуела в Съединените щати.